осъмна морето, небето. Очите притвори, притихна сърцето. Душата с думи тежки продума, а снагата тънка, като конец се опъна. Започна да диша така очестено, а после захвана да подсмърча, вече смирено. Капака отхрехна и после видя какво било той чудо сега. Месец изгря, слънце се скри, а като бенгалски огън от нищо се взеха тези звезди, блещукащи някъде там в тъмнината и говорещи тихичко с душата. А тя милата чака ли чака в захлас да се пробуди този висши аз. А после заедно ръка за ръка тръгнаха на обиколка важно, уж да спасяват света. Да, но той пък не иска да бъде спасен и реши да остане във вечния плен. Едва ли било на празно това? Ох, слава Богу, че имаше някоя и друга душа, която да се пробуди и след себе си да поведе хорото очаквано от векове. И така мирно и кротко вървяхме и достигнахме вече до другия бряг, където светлина и мечти живее се дълго на старини. Току-що го намерих това стихче. Даже не знам, написала съм го 22.11.2024 година. Написала съм го и тъй като е станало през нощта някога, явно му е времето да излезе сега. Вълшебна вечер, чудо да